Интересна идея. Ти не можеш така, но говори... Да. Ако и вие искате лесни печалби в тези трудни времена, билетът Лото Плюс... Калното богатство на България. Булсатком. Сега с супер оферта за цифрова телевизия и интернет без такса сключване. Възможностите да спечели турнира. Мага да избягваш бедите. Явно са насред революцион, най-добрият ви шанс да оцелеете е да и дайте като робот. Блип-блуп, приятно ми е. За какво говорите? Далеч на север тези корави капитани ловуват. Animal Planet. По този начин може би малко позабрави. Ева. Около кръга. Да си чувал за нас? Не? Добре, ние сме... Давайте работайте. Катастрофални, имаше сиамски близнаци, мъж. Стие. Тук като точно в средата е. Както виждате, сами не са особено много точните удари. И за двата. Също там. Ако видиш нещо лъскаво, просто ми го дай, чули? Представям ви родопска сватба, представена сценично от ансамбъл Змейчани от село. На кой ще издържи до края? Се възползваме. Аз ще помагам. Ти ще помагаш? Хайде, тръгваме ли? И после... Вам, дали работят? Да. Хайде да тръгваме. За сините с
И тъй да го... Очи височина, пак не му стоя. Thank you.